Добре дошли в Dakota Forest Retreat. Вашето място, където да се свържете с природата. Къща от Дина. 100 квадратни метра, 2 спални и разтегателен диван в хола, които ви предлагат комфорт и всичко необходимо за пълноценна почивка. Напълно оборудвана кухня, в която можете да се радвате и насладите на своите кулинарни творения пред топлината на огъни от камината на дърва. За нашите гости, домашните любимци и техните придружители, Одина разполага с открита веранда с красива гледка към гората, прилежащо дворче, оградено с растителност и прозрачно иглу за релакс. Романтично пространство за уединение с книга и чаша чай или вечерно вино под звездите, сливащо ви с природата. Създадени така, че да се чувствате удобно и без притеснения и в пълна хармония с заобикалящата ви среда. Къщата разполага с камина на дърва, барбекю на дървени въглища на двора, климатик и телевизор във всяка стая, сешоар и ютия. Оборудвана е с хавлии, еднократни чехли, халати и козметични принадлежности по санитарния възел. За нашия космат приятел има меко легалце и купичка за храна. Елате в Dakota Forest Retreat, за да се докоснете до естествената чиста среда и животинския свят на невероятната Родопа планина. Топлината и уюта на нашите горски къщи, красивите гледки към язовира и гората, които ще ви карат да се усмихвате. Да се отпуснете в джакузито и сауната в комплекса, да релаксирате и медитирате в залата за ретрит, докато вашия мълчуган се забавлява в приказното ни място. Да се посмеете на приятелски разговори около индианското огнище или да се позабавлявате в залата с игри. Всичко сме създали с любов и старание за вас, за да се почувствате у дома. Очакваме ви!